Бременна си, а все още не знаеш коя помпа за кърма да избереш. Нека те запозная с SmartSense на Campol. Интелигентна безжична помпа за кърма, създадена за максимален комфорт и свобода. Работи напълно без кабели и се поставя директно в сотиена, така че ръцете ти остават свободни докато се изцеждаш. Разполагаш 4 режима на работа, включително интелигентен автоматичен режим, както и 48 настройки, за да откриеш най-комфортната за теб. В комплекта получаваш 4 размера на крайници, а технологията SkinFit осигурява нежно и плътно прилягане за ефективно изцеждане. Работи изключително тихо, запомня последните ти настройки и издържа до 6 сесии с едно зареждане. За още по-бързо и лесно изцеждане SmartSense се предлага и в двоен вариант. Повярвай ми, правилният избор още от самото начало ще ти спести много време, усилия и средства. Открий SmartSense в Слънчице или на moebebe.com.